Какво ден продължава? Цветанка Андреева и Георги Киряков са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Ще ви помоля в началото да направим един коментар за това посегателство, зверство над 18-годишното момиче. 400 шева, счупен нос, обръсната глава, психически травми, които дори аз самата лично не мога да си представя в какъв мащаб са. Задържан е сочения за извършител. Имаме месец луфт от на практика задържането и активирането на работата по случая, ми се струва поне на мен от това всичко, което чух. Адекватни ли са политическите реакции? Имаме ли тема свързана с закона? Преди две седмици имахме нови поправки в даже така наречения нов закон за домашното насилие. Не знам доколко този случай би могъл също да спадне в този закон, но адекватни ли са реакциите към момента? Като имаме предвид, че не всички изразиха някакво мнение и становище по темата. Ами след като станахме свидетели как цялото общество се разбунтувахме, публично се възмутихме, тогава последваха и политическите реакции. Прави впечатление, че не всички институции са така произнесли по случая. Мълчанието на президента, което коментирахме, питахме се дали е коментирал темата. Защото освен, вижте, индивидуалната драма и много тежкия случай, някакси много ми се иска да кажем на жертвата днес, ако ни слушат и нейните близки, че всички сме зад нея, цялото общество зад нея. Нека това да й даде сили да преодолее тази огромна трагедия, чисто психически да укрепне, защото силата е с нея. Пак казвам, цялото общество е зад нея. Друго, което обаче ми направи впечатление, че подобен образ на агресори става социално неприемлив. Вижте, не случайно е реакцията срещу точно този типаж на хора нископросветни, хора изключително агресивни, които минават в политическо-обществения живот чрез национализма. Това вече е рецидив. Това не е някакъв отделен случай на зверство. Виждаме, това е социален типаж, който много често се проектира, пак казвам, в политическия живот през крайния национализъм. Тези татуси, които са по агресора, всичко това сочи за нещо, което се случва в нашето общество. И е индикация, много добра индикация, че обществото вече бурно реагира срещу това. Господин Киряков. Ами, имаше някакви обвинения, че държавата не си била свършила работата. Обаче, трябва да си дадем сметка, че тук не става въпрос само за държавата, нали, а за конкретни хора. Конкретен съд, конкретни прокурори, т.е. за имена. За хора, които или по чисто конюнктурни причини са решили, че могат да претупат нещата. Т.е. ако може да отшуми, защото има прекалено много дела, защото някакси това е наше момче и всякакви такива аргументи. Нали, не казвам, че е точно наше момче, но е възможно и тази хипотеза. И на фона на всичко това обвинението, нали, че законодателството било лошо. Не, законодателството не е лошо. Наистина има хора, които стоят за това законодателство, които трябва да това законодателство да го реализират, да го изпълняват, които не го правят. Пак казвам, по всякакви причини. И естествено, пак медиите се явяват и прокуратура, и съд, и всичко в тази държава. Понеже хората, които са призвани да вършат тази работа, не я вършат. Защо за пореден път трябва да на базата на общественото недоволство и на медийното отразяване да се обръща внимание на един случай? Това не е първия случай. Много такива случаи има, не само с домашно насилие, не само с насилие върху жени, но и с катастрофи, жертви на катастрофи, с всякакви, да не ги изброявам случаи. Това е огромният проблем. Има някакво абсолютно нежелание у много хора в страната да си свършат работата, така както са призвани да си я вършат. И това е на всяко ниво. Не само в съдебната система, не само в прокуратурата. По същия начин се строят и пътища. Сега за какво трябва да го правя тук това паве, да го сложи както трябва, като мога да го сложи както най-лесно. Примерно. И в случая, давам сега пример, жълтите павета. И много други. Това е менталитет. Аз съжалявам, нали, съгласен с Цветанка. Менталитет. Това е проблема в България. Насажда се този менталитет с години, че може да си претупаме нещата, ако мине. Ако не мине, ще вземем някакви мерки. Колко ще са адекватни тези мерки,
никой не може да каже. Доколко време ще трае тази реакция и това никой не може да каже. Обикновено казваме всяко чудо за 3 дни. За 3 дни ще се забрави. Тук да попитам аз, менталитет променя ли се тогава, щом сме опрели до менталитета и щом всъщност проблема е много по-дълбок, отколкото привидно на повърхността с закони, конкретни хора, лица, стигнем до менталитета. Еми, това се коментира. Проблеми в образователната система, проблеми в социалната система, проблеми в морала, проблеми в възпитанието на децата, проблеми в възпитанието на родителите на децата, очевидно, откъде са тръгнали. Проблема е, че тези проблеми не се решават за 3 дни от конкретните институции, конкретните хора. Това се решава с поколения напред. Тоест, трябва да се тръгне от някъде. Забатачен е някаква работа. Образователната система е абсолютно забатачена от много години. И сега, в момента, имаме сериозни проблеми с образователната система. Вижда се по матурите. Тези хора ще излезат. Нагледно, доказателство. Ще трябва да работят, ще трябва да вършат някаква работа. Нали? И тук вица за инженера и за лекаря. Госпожа Андреева. Така е, вижте, и социологията и политологията отчитат, че най-трудно се променят нагласите в обществото, нали, когато ги изследваме, но това не означава, че не се променят. Напротив, особено при така патови ситуации, много бързо общественото мнение успява да изработи някаква система на консолидация, както виждаме и случая. Това, което е позитивно и показва, че механизмите в обществото все пак работят. Защото ако морала не е категория, с която може да анализираме в социологията и политологията, то поне така механизмите на защита, на самозащита, на самооцеляване, самото общество успяват да се включат с критични моменти. Това се отнася както за политическите кризи, така и за тази чисто обществена криза, свързана с незадоволителното действие в случая на съдебната система спрямо един агресор. Сякаш обществото вижда нещата така, както са в реалността, а не така, както е закона като текст на хартия. И това именно разминаването и до някъде големия проблем в българското общество, разделение между политически елит, властови институции, общество, възприемането на законите. Обществото недоволство от това, че законите не се прилагат и не се носи отговорност. Било в конкретния случай от съди, от прокуратура или пък от власт имащите. Някак си дълго време станахме свидетели как се задълбочава трапа между елити и електорат. Дори, вижте, стигам далече, но отлива от избирателна активност, откъсването на обществото от политическия процес също индикира някакви подобни кризи. Така че ми се ще да вярвам, че с края на политическата криза политиците ще си дадат сметка, че са длъжници на обществото. Длъжници са спрямо много силното разделение, което конфронтира обществото. Длъжници са му за това, че го отблъснаха от политическия процес и участието в изборите. И длъжници са за истинските дебати и проблеми в обществото. Не просто имитация на реформи, а истински дебат. Нещо, което трябва да се преведе на социалния език. И още нещо, господин Киряков. Госпожа Андреева спомена крайния национализъм, който също дава негативен принос към това, което наблюдаваме, че се случва периодично, защото това не е първия случай. Видяхме един от самишленик, казвам го така в кавички, на сочения за извършител, който беше уволнен от работа заради свои изказвания и всъщност той не е уволнен. Той е отстранен до изясняване на обстоятелства. Това значи, че може утре да бъде възстановен, когато всичко утихне. Важна е, разбира се, реакцията, не толкова крайния резултат. Поне за работодателя му. Но аз все повече започвам да си мисля, че този крайен национализъм в България е съвсем планомерен и съвсем методично налаган от определени, включително политически сили, които се възползват от някакви слабости в системата. Тоест, какво казвате, че има умисъл в това? Има някакъв план? Радикализация? Както имаше план след разпадането на Югославия. Как изведнъж някакви интернационалисти и комунисти станаха крайни националисти. Едни и същи хора. И сега са такива.
как се правят опити за преврати в страни, които се опитват да наложат някаква демократична форма на развитие и да наложат някакви демократични норми за развитие на собствената си държава. Говоря за Черна гора. Предимно на Балканите, разбира се, ще става въпрос, защото ние сме част от тези Балкани. И естествено, това трябва да се свържи по някакъв начин с влиянието тук на определени държави. И връзката е такава. Тази голяма държава, която иска да има влияние тук на Балканите, трябва да насъди нещо у хората, някакъв гняв, някакво недоволство. Този гняв е свързан с ред неуспехи на демокрацията да постигне значими резултати в развитието на тези държави. Това естествено поражда тази гневна реакция под формата на някакъв патриотизъм, някакъв национализъм. Разбира се, че успява. Виждаме разделението в обществото. Виждаме, че всяка тема се използва за противопоставяне. Включително 24 май, 3 март. Включително пилона. Включително какво още? Бе, всякаква политическа тема. Бюджета. Защо за едните има, за другите няма. И това се превръща в остра реакция. Всяко се минава тук граници, защото се докосва вече човешки живот. Да, да. Няма значение. Възползването от всяка ситуация е важно и в този случай включително. Възползването, за да може това разделение да продължава. Това разделение да поражда конфронтация между двете враждуващи сили, ако мога така да се изразя. Как може да се противодейства на един такъв процес? Защото не искам да си представям какво би се случило, ако това надделее. Ами, слава Богу, то не надделява, но съм съгласна с колегата, че това е атака по така демократичните устои. Единствено, демокрацията може да е контрапункт на подобна радикализация. Вижте, радикализацията в политическите нагласи се използва много умело от конкретни партии и нейните и лидерите. И случая, нека да кажем, че става въпрос за Възраждане. Това са типичните и извършители, и този, който се застъпва за него. Ние ги видяхме. Снимки с българските знамена на гърба си, на шипка. Това е именно тези националистическите белези на крайната радикализация. Тези хора ги видяхме там, където има етническо напрежение. Тези ултраси ги виждаме да бъдат използвани често пъти в политиката, провкарвани като групи в протестите, които са, да речем, съвсем почтени. Тези групи ги виждаме как в Швеция палят Корана. Разбирате ли, наистина колегата е прав. Винаги за тях седи руски имперски интерес, включително за Швеция. И това е много добре обмислена стратегия, която се инфилтрира във всяка отделна държава от проруски партии. Така че тези младежи с тяхното невежество, непознавайки историята, непознавайки демокрацията, използвайки тяхната, може би, природа, яростта на младия човек е вкарана изключително и само за да обслужва чужди цели. Какво виждат тези млади хора? Виждат как председателят на една партия излиза на трибуната срещу друг човек и почва да го псува, да го плюе, да го репликира. Агресивно. Това е агресивно поведение. Вижда как този същия председател на една партия във Фейсбук да призовава към разправа, физическа разправа. Тук не говорим така с думи, да кажеш, бе, аз си гледай работата. Физическа разправа с враговете, в кавички, на държавата, на нацията. Как този човек същия постоянно в някакви пози, такива нацистки, фашистски, хитлеристки, застава и почва да прокламира някакви абсолютно диктаторски методи за осъществяване на собствените си цели. Лични партийни цели и лични, разбира се, фюрерски или лидерски, няма значение как ги наричаме. И тези хора си казват, може. Аз съм привърженик на този модел за организация на държавата. Защо? Защото аз ще бъда отгоре в момента, в който тази партия заземе властта, примерно. Така си представили и тези кафявористите в Германия нещата. Аз сега ще се включа в първи етап, после аз ще бъда на върха. Т.е. на тази пирамида. Тия долу, като ги изтрепем, всички други ще се подчинят на нашата воля. И така се случва бавно и полека една радикализация, не само на обществото, една радикализация тук на цели региони.
една радикализация, която може да доведе до, в един момент до нацизъм, до някаква форма на нацизъм. Финално изречение от вас, госпожо Андреева. Това са модели, които са изпитани и те се копират. Тези модели укрепиха властта на Путин и направиха възможна неговата диктатура. Сещам се, като слушах колегата, например, за модела за внушаване на чуждата сила. Непрекъснато се говори за американското посолство. Точно това говореше и Путин, обвинявайки цялата си опозиция в проамериканска политика. Виждаме как Костадинов едно към едно копира неговите действия. И внушавайки на тези младежи, че всичко се решава в американското посолство, те някак си естествено задействат, нали, контрареакцията си на този див национализъм. Но разберете, това са механизми, доказани, с които Путин дори използването на национализма, минаването през православието като идеология, са нещата, които Дугин разработи за Путин като идеология. Това е продължение, естествено, на диктаторския модел на Съветския съюз и на Сталиновия модел на развитие на някои общества, включително и българското. Сякаш 45 години ние бяхме една свободна от влиянието на Съветския съюз държава. Пропагандата работи. И това е огледалния. Ето, виждате ли, след като едната страна работи така и другата няма как да не работи така. Тоест всичко се спуска от американското посолство. Само, че чуждия интерес, дълбока грешка. Нали, който мачка. Трябва да има сериозен разум и съпикясване, хубавата дума българска, на хората, за да разберат, че свободата не е това, което те си представят. Това не е твоята свобода да правиш каквото си искаш. Както се случва в този... Айде да се върнем в началото на разговор. Да. Както се случва с това момиче. Благодаря ви много, че бяхте тук. Продължаваме след малко, уважаеми зрители, темата заедно с доцент Александър Христов и психологът Велислава Донкина. Те ще бъдат в ефира ни след малко. Също ще пуснем на живо и колегата Георги Манев, който ще ни разкаже повече за организирането на мирното шествие в подкрепа на момичето, което бе жестоко нарязано с макетно ножче, счупен нос, бръсната глава и какви ли още не психически травми, които са и нанесени от този случай. Останете с нас.